Щастлива съм, че успях да дойда от настаняването до мероприятията, които са организирали, условия. Възхитена съм и поздравявам организатора. Очарована съм, нямам никакви забележки. Ние сме ходили на други фестивали, в Велико Търнове, в Хисар. Вече 4-та година се явяваме тук. И наистина сме много доволни и щастливи, че отново участваме, защото наистина този събор е прекрасен. Тук наистина се усеща българското. Това богатство от носи, от ритми, от български песни зарежда. С отлични впечатления, затова накарах и този състав да дойдем тук именно и да си починем и да направим една творческа почивка тук, съчетана с хубавата природа и условия, които вие като организатори сте предоставили на участниците. Тази година за първи път участваме в Китен и децата за първи път идват и са много щастливи, че участваме в такъв международен фестивал. Могат да съчетаят и почивка, и участие. Дава възможност да представим това, което работим, дава възможност да се срещнем с други клубове от страната и от чужбина, тъй като са няколко дни, има възможност и да бъдем зрители и да бъдем участници. И заради морето, разбира се, все пак все още е само началото на септември. Как разбрахте за Черноморски събор? Чрез приятелски колективи. Основно препоръка на приятели, които са участвали при вас в предишните издания. Получавам на имейла много покани и за чужбина, и в страната, но според възможностите избираме някои от тях. Обаче имам колежка, която е от Народно читалище в Свиленград, и тя няколко години подред напъства така да дойдем в Китен. Тази година решихме да присъстваме на вашия фестивал, да се запознаем с условията и да ви кажа откровенно, просто съм очарован. Има много разнообразие, има много изпълнители, има с една дума абсолютно всичко. За него разбрахме чрез интернет и колеги. Също така и когато бяхме в Несебър на фестивал, който беше там, чухме за този фестивал и децата бяха така въодушевени, че трябва да дойдем и тук. Ние сме от Румъния, от село Катина. Намира се близо до Клуж-Напока, един от големите ни градове. Открихме фестивала в интернет и решихме да се организираме и да дойдем. Народното творчество е дълбоката същност на жизнената сила на народа и непреходен знак за това, че народът е бил, е и ще пребъде. С тази мисъл на създателя на музикални празници Еврофолк Илиян Николов поставям началото на официалната церемония за откриването на 14-я Черноморски събор Еврофолк 2017. Уважаеми дами и господа, представям ви журиращата комисия. Председател маестро Георги Янков, хоров диригент и музикален специалист. Господин Валентин Халваджиев, завършил Академия за музикално и танцово изкуство Пловдив, преподавател и хореограф в Средно училище Емилиан Станев в Велико Търново. Госпожа Мариана Нуцова, етнолог и програмен директор на интернет телевизията Еврофолк. Пожелаваме ползотворна работа на журито и успешно представяне на всички участници. Уважаеми участници, уважаеми организатори, уважаемо жури, уважаеми домакини, уважаеми зрители. Добре дошли на 14-то издание на Черноморски събор Еврофолк. Искам да благодаря на Организационния комитет, че свърши прекрасна работа, за да може това събитие да се осъществи и да стане част от музикалните празници. Искам да благодаря на домакините, благодаря, разбира се, на община Приморско и кметство Китен. Благодаря на всички медийни партньори, които ще отразят това събитие. Искам да пожелая здраве и да благодаря на всички участници, че използват своето време, енергия и талант да запазват фолклора. Официално откривам 14-то издание на Черноморски събор Еврофолк. Да ви честито и успех!
интересно точно с тези дечица се случи, тъй като аз бях поканена преди 7 години да започна работа с големите, по-възрастните жени, с които се събирахме и пеехме в читалището на село Капитан Димитриево. Минавайки тези дечица, вие виждате и сега колко са малки, пък преди 7 години бяха още по-малки. Те слушаха нашето пеене, беше им интересно да видят инструмента гадулка и надничаха, искаха да видят репетиции и така може би ние ги запалихме. Аз съм много щастлива, защото много е важно в днешна България подрастващото поколение да бъде в правилна посока възпитано. Имам предвид в областта на културата и съм горда, че има последователи. Групата е създадена през 1964 година. Създадена е с идеята да се поддържат традициите. Песните са автентични, характерни за Добруджа. Обикновено ги набавяме от възрастни баби, наши майки. Защо се нарича Одринци? Селото им е било на 10-12 км от Одрин. И турците, когато попълват Одрин и селата там, и цялото село тръгват с каруците и само с децата си тръгват и където намерят място. 6 каруци са останали вече и са отишли точно където е нашето село. Матяка барясала, много хубаво. Така булка, така от Ирминте днеска босики ходим. Обичаят представя обредното приготвяне на бодници в село Лозен. Прави се в деня, когато християнската църква почита свети пророк Еремия на 1 май. Той е бил жив до първите десетилетия на 20 век. След това, чрез проникване на новото в бита на Лозенци, постепенно замира. Глинените съдове вече не се използват толкова много. И жените решават да запазят обичая, като сформират още тогава група за пресъздаване на обичая Ирмин ден. Денят е натоварен с много вярвания. На този ден е разрешено жените да се държат непристойно. Пръстта се взема от 3 места: от хумата, червената пръст и бялата пръст, като по този начин жените са вярвали, че съдовете ще станат много здрави. Подниците се правят само от жени, които са в фертилна възраст, като вярват, че заголвайки краката си и мачкайки глината, по този начин земята предава плодородието си върху тях. Тази вечер на тази сцена ние се представяме с Възседнал е добър юнак. По принцип се посвещава на момчетата, втората седи мама Дойнале, тя пък е на момичетата. При коледарите в Радовец прави впечатление 3 неща. Калпака, това са синците, които се слагат там за украшение, и червената китка. Тя е лека, там забележителни неща са огледалата. По принцип коледарите носят едно огледало. Но има коледари по-млади, по-фукари, така да се каже, те слагат по 2. Огледалата носят със себе си послания. Огледалата всъщност това е слънцето. Друго забележително за коледарите, това са железните бастуни. На снимката моя баща като коледарин. Значи той е пял преди може би 60 години и винаги с такива железни бастуни. Дървото е символ на здравата връзка между човека и земята, какво да кажем за желязото. Клуба е на 10 години. Художественият му ръководител е Петър Петров. Едното хоро е Копчето, то е северняшко. Другото се казва Чанакчийско, то е тракийско хоро. Няма как времето на масовата култура да не засегне и този тип дейност, но това е добрата страна на масовата култура. Така или иначе, това е един съвременен прочит на миналото, на фолклора, на нашата същност, на нашата народопсихология. И добър или лош, просто той е нашия и той е съвременния. Дано да остане хубавото от него. Изгряла е ясна звезда, Яно, Яно, Янчи
Много се радваме, благодарим. Много сме трогнати от вниманието, което ни оказахте и се радваме, че с новото попълнение, което имаме, ни донесе успех. Хайде първо тогава да поговорим за нея. Как я намерихте? Ами, тя е от селото на Дитка, Самораново. Младо момиче, което също се занимава с пеене. Вече има и 2 видеоклипа с изпълнения. Мислим, че е много добро попълнение към нашата пасва мисли като гласове и като характери. Нещо младо, свежо и талантливо. В моето семейство баба ми пее, иначе по принцип аз сама се исках да си пея и това ме влече. На сцената е супер по принцип и добре се чувствам. Чувстваш ли тяхната подкрепа? Да, винаги. Да. С какъв репертуар се представихте тук? С обичайните шопски песни изпълнения, с една капелна песен, която е запазена марка за нашето трио. Благодарим за добрата организация, за доброто посрещане и до нови срещи. Всички живи и здрави! В момента виждате една част от състава или по-точно ансамбъл Георги Челингиров. Георги Челингиров е доайена на родопската песен, изпълнител, роден 14-та година, починал 2000-та година, родом от нашето село. Бил е в ансамбъл Пловдив от основаването му, поканен е от Асен Диамандиев още 1948 година. Съжалявам, че не можахме да се представим с целия ансамбъл поради обективни и субективни причини. Това беше бойно кръщение на вашия фестивал. Надявам се от тук нататък вече да бъдем редовни посетители. Аз от 20 години съм председател на читалището, ръководител на групата. Имаме доста прояви и откровено да ви кажа, до тук нали, с нашите изпълнения ние не познаваме второто място. Репертуара е от местния фолклор и от местните обичаи и традиции. Благодарим ви от сърце, от цялата група и да се надяваме живи и здрави. Пак ще присъстваме на този фестивал. И не само тук, там където ги организирате.
играем само автентични, предимно автентични хора. Те са от нашия край. Това са ситното по Старешки, което изиграхме току-що и ни измори доста. Ситното по Вършечки, което ни го показа човек от съседното село. Играем също така левът, влашки. Единствено Гайда не е от нашето село и Щерколювата, но то също е автентично. Знаем, разбира се, много хора, но ценим преди всичко нашите си местните хора от село Миланово. Благодаря на танцовия състав за този хъс, който имат да участват. Как постигнахте тази приемственост? Ами не знам. Полека, по край едните идват другите и така, събираме се. По автентичен начин. Съвсем по-автентичен, както на хорото са ходили и са се прилепали нови хора, така и тук при нас. Честитя ви тази награда отново и ви предлагам да я посветим на един ваш юбилей. 5 години. Танцов състав Миланово. Съгласни ли сте? Точно така, 5 години танцов състав Миланово и аз искам да кажа още нещо. И 90 години читалище Пробуда 1927 година село Миланово. Пътуваме благодарение на община Своге. Тя много ни помага ни кмета на общината, помагат ни и други хора, които са приятели. Впечатление е един много хубав фестивал, много хубаво място. Тук не бяхме идвали в Китен, дойдохме, видяхме го. Много ни харесват фестивалите на ЕАВ, защото са организирани по един перфектен начин. И когато сме поканени, винаги ще идваме на такива фестивали. Групата е създадена преди 4 години. Участниците са гимназисти и сме едно голямо семейство. Изпълняваме традиционни танци от Румъния, от Трансилвания. Момичетата танцуваха крихалъма, муераска, а момчетата търновяна и традиционен танц от Катина и клуш на пока, депе кампие. Характерни са кръговете. Момичетата, както видяхте, се въртяха. Могат да направят до 1000 кръга. Впечатленията ни са добри. Хората са дружелюбни, храната е добра. Беше хубаво. Харесаха ми много българските участници. Харесаха ми носиите. Много са цветни и музиката също. Ритмична е. Имаме 4 големи награди. Третата я спечелихме миналата година в Румъния. За първи път участваме в Международен фолклорен фестивал и спечелихме награда. Радвате ли се на отличието, което получихте? Сферическа сешка премиум. Водим децата от около 2 години и мисля, че за това време сме постигнали добри резултати и те сега го показаха тук на вашата сцена. И нашия господин, който ни е учил да танцуваме, Борис Ганчев се казва, той ни даде така шанса да продължим неговото творчество с неговия състав и вече от 2 години ние ги водиме.
В момента изиграха от няколко области, като имаше и Шопско, и Тракийско, И Северняшко. и Северняшко, да. Какви по-големи участия има от този състав? Участие имал в Черна гора, Будва, Гърция, в Несебър и на много други места по сцените на България. Как се чувствахте в дните на фестивала? Обслужването, всичко като цяло е много добре и не знам, като цяло аз съм много доволна, може да попитаме и другите. Доволни ли сте? Да! А доволни ли сте от наградата? Отлично представяне и заслужена награда. Радвате ли се, деца? Да! Колко? Много! Ансамблът е създаден 2001 година и наброяваше около 65 човека. Сега в ансамбъла по-малко деца танцуват. Първия състав той завърши, те вече са студенти, дори вече и работят някои от тях. Някои продължиха ли с хореография или с занимания по танци? Имаме една от танцорките ни, най-добрата ни солистка, която беше Станислава. Тя ще бъде пети курс в Пловдив, в Академия за музикално танцово и изобразително изкуство. Беше ви най-добрата солистка, танцувала в над 20 постановки, различни спектакли. И много се радвам, че има кой да продължи този път, който започнах и аз. Имаме над 20 постановки, които са мои авторови. Така се опитвам в тях ние да имаме собствен стил, свой образ, свой облик и с своя специфична хореография. Единият танц беше варненски танц, вторият танц момински предсватбен танц по музика на оркестър Канарите. Последният спектакъл, който направихме, това е голяма сюжетна форма и направихме Полъх от събора. Тя е 45 минутна по музика на професор Милчо Василев, но сега е съкратена, по-малко деца участват. Хореографията е моя, съобразена с този набор, който е с детския. По принцип съм музикант от много години, от 5 годишен и свиря на акордеон. Музикалната академия съм завършил, майка ми беше, Бог да я прости, една от най-добрите певици. Прислушвах много неща и в разговор с професор Милчо Василев ми се роди идеята да преслушам много от неговите записи. Преслушвайки около 4-5 диска, така ми се оформи в главата един сценарий за един такъв спектакъл. Картината идва чрез музиката. Естествено, трябва да намеря музика, която да говори за нещо. Те трябва да бъде разказвателна, да има драматургия в нея и вече и режисурата, когато се включи за отделните картини и нещата се получават. С много работа, много търпение, най-вече любов към тия прекрасни деца. Благодаря ви много. Благодаря ви. Нещата се постигат. Трябва със спокойствие, с постоянство, благодаря на дечицата, на техните родители, благодаря на всички. И благодаря на цялото ви ръководство, на президента на Европейската асоциация на фолклорните фестивали, господин Калоян Николов, за фестивалите, които организира. Ходили сме на много други места, но сме много доволни от вашата организация.
Този състав е създаден през 1985 година и вече е 32 година. Преди мен само един ръководител, който го е водил 5 години, Стоимен Писков се казва, а аз вече го водя 28. Много постижения, много първи награди от конкурси и те са безброй. Турнета в доста държави. Почти всяка година имаме по 2-3 турнета и участваме в чужбина на фестивали международни. Нека да кажете сега и с какво се представихте в конкурса. Първа възрастова категория крайдунавски танци, който е от района на Видин, и втория танц е шопски, а при голямата група първия танц е тракийски, а втория от Северняшка Етнографска област. Сега сме с много добри впечатления и още от сега мислим за до година да дойдем и да бъдем по-подготвени. Ансамбълът е създаден през 2011 от мен и от моя съпруг Николай Андреевич. Нашият град се намира на река Дунав, в историческата област Молдова и на юг от Молдова. Изпълняваме традиционен фолклор от Молдова. Представихме танците Войтемаска, Върстанц, Хангул, Битем, Молдовянс, Пролетен танц и танцът Клежанс. Участниците ни са от 7 до 50 години. Участвали сме в Несебър, България, в Румъния, в Бистрица, в Браила и още в различни други градове и фестивали. Ние сме от Асоциация Колендатори. Пеем, танцуваме и се забавляваме. И тук се чувстваме добре. Ние се финансираме и популяризираме сами. Фестивалът е много хубав и с добра организация. Очакваме нови покани. Добре сме и се радвам, че пак участваме в този фолклорен фестивал. Ансамбъл за автентичен фолклор е създаден през 60-те години с малки прекъсвания. Той съществува и до днес. В програмата на състава се включват танци характерни за селото, за региона, доброжански, единствено и само такива танци. Поддържаме традициите на селото, освен танцовен състав, имаме и коледарска група, лазарска група, певческата група я видяхте, мъжете. Характерно е, че се пее за поминъка на Добруджа. Сеитба, жетва, танците също. Добруджанеца е ниско привързан към земята, затова и нашите танци са се преклекнали близо до земята, пак както казах, жетва, косени, сеитба, вършитба. Това изразяват нашите танци, добруджанските. Може ли друг да изпълнява добруджански танци? Само добруджанците ли го можете?
Може, обаче е много трудно. Защо? Защото другите области са по-леки, няма толкова клякане, лягане, обръщания, се играе почти прави. При Добруджанеца има много лягане и клякане. Днеска станахме свидетели на изпълнения от други състави, които се представиха също така като нас достойно, представиха своите области, своята фолклорна програма и се личи, че съставите, които се явяват тук, са на едно добро ниво. Радвам се и че вашия фестивал дава възможност на такива състави като нас да покажат своите възможности. Скоро ще има ли юбилей на читалището? Какво си пожелавате? Пожелаваме се нашето читалище да поддържа такива, каквито сме наследили традициите, на такова ниво да ги опазиме чисти и да ги предадем на поколенията след нас, след още 110 години, понеже такава е годишната, да има изяви и все на такова ниво. Добри състави и все по-добри се явяват. Всяка година сме на този фестивал, страшно много ни харесва и винаги взимаме голямата награда. Песните са типично автентични за селото Брестник. Има малко обработка, да. Чия е тя? Моя. Работите с голям състав, как се случват нещата? Добре се случват с много работа. Нас са огромни усилия, всичко се прави с много любов. Всички са изключително отговорни и с работа нещата стават. Постигаме успехи винаги. Участвахме с шопски танц, добруджанска ръченица, от Северняшката област имахме хоро и двете хора, които изпълняваме ансамблово. Македонски танц и копаница. Много богат репертуар. Да, ние знаем около 100 хора. Браво! Различните етнографски области. Уважаема публика, гости и участници! Започва официалното награждаване на участниците в тазгодишното 14-то издание на Черноморски събор Еврофолк 2017. Равносметката. Тази година участие в Черноморски събор Еврофолк имаха над 80 вокални групи, танцови състави, оркестри, ансамбли и индивидуални участници от Румъния и България. Тук на тази сцена над 1000 певци, танцори и музиканти от всички възрасти дадоха израз на любовта си към фолклора и превърнаха събора в едно от най-колоритните музикални събития от музикални празници Еврофолк. Успехът на фестивала дължим на вас, скъпи участници! Специална награда на телевизия Кракра Перник, един от нашите медийни партньори, за съхраняване, популяризиране и достойно представяне и парична премия от 200 лева получава детско-юношески танцов състав Чавдар, село Ивайло с ръководители Стоян и Любомира Златанови, България. Наградата връчва господин Калян Николов. Ето, че настъпи момента, в който ще стане известен и абсолютният победител на тазгодишното 14-то издание на Черноморски събор Еврофолк. Гран-при, голямата награда Златен Орфей за 2017 година получава детско-юношески танцов ансамбъл Огнени ритми град Свищов с ръководител Стефан Костадинов.
Ансамбълът отпътува, за това наградата ще бъде връчена на представителите на Огнени ритми Иван Нитков и Маргарита Самоговлева от президента на Европейската асоциация на фолклорните фестивали господин Калуян Николов. Скъпи приятели и любители на фолклорното изкуство, с огромно удоволствие приехме молбата на нашия съгражданин, хореографа Стефан Костадинов, да получим вместо него този висок приз. Ние сме свидетели колко труд стои за тази награда. Казвам свидетели, защото аз и моя колега сме членове на пенсионерски спортен клуб Нове и на същия етаж репетират децата. Ние винаги ги виждаме с какво желание, с усмивка, с много труд и ги виждаме как излизат от залата, уморени, но много щастливи. Тези деца, за техния успех, на шега ще кажа, че имаме мъничък принос. 7 от нашите внучета са членове на този ансамбъл, 5 от които на колегата Митков. Само така ще я има България. Честити награди на всички! Добра и хубава вечер на всички. Щастлив съм, че мога да поздравя всички, които получиха призови места. Искаме да поздравя и всички останали участници. Знам, че труда на всеки е голям. Всички ние, всички тези участници и организатори имат една единствена цел. Това е да запазваме фолклора на нашите предци. Защото фолклора е основният стълб на идентичността на една нация и има ли идентичност, ще има и нация. Искам да пожелая на всички здраве и успехи. И така, официално закривам 14-то издание на Черноморски събор Еврофолк. Да ви честит, да сте живи и здрави. Очакваме ви до година.